Ти какво? Взех книгата, взех супер тежката книга. Ох, мамка му! Извинявай, бах мъжа ти. Блец! Да, бе, чухте вече! О, с какво мога да ти помогна, Столас? Има един политически кандидат, който създава проблеми на мои сътрудници на Земята. Убеждава хората, че има глобално затопляне. А няма ли? Ами, има, но повече хора умират, ако не се направи нищо. Ами става самотно тук. Добре, това има смисъл. Знаеш какво става, като съм самотен, Блици? Като съм самотен, ставам гладен. И като съм гладен, искам да се задуша червения да те сала и да ти оближам преди да ти извадя и да ти с още зъби, докато не криш